20 000... 100 000 гледане. От всичките си? Където пише Десо, вие сте... Те си че... Повече са сега, флаш игри има такова, Games, Golden Plate 123, конкурира, бе. Не, ще покажа след малко. Вие сте тези са... Но тук трябва да ти изнесе. Точно ли? Защото не си достатъчно добър. No, просто си някакъв супер късметли, разбираш? Да. Супер късметли. Сега се проличи на края на играта. Сега като се оголеми, топката ще влезе автоматично. Нещо обаче... Не, ти се получава. Лош. Белите фана. Я топа яйци. Абе, наглед си. Ти си още замръзна. Ей, как ме вкара. Абе, ти само с някакви мазнатики такива. Сега ще видиш мазнатик. Слабост ли, как се казваш нещо? Няма да си значи номерата. Недоклад не ми се там писа. Как ще влезеш с животните? Как ще влезеш с животните? 2 на 4, лоша работа. Ага, да. Като динамика ти изнася. Падата ни бомби отгоре. Да. Добре, това те право. Ти е съвсем добре. Лошо. Ще държи това 10 минути, бе. Нека мастирил и тук 10. Добре. Нека сблъгур. Добре. Ай, така. Ски още ме държи това, бе. Деца. Тези... Опа ме гипси радваш. Към нема толкова гради, колкото съм оцелил с това. Това 200 цела града. Ски още ме държи това, бе, бати, аз хванах какво. Време е да ти го карам. Пелена Матио не 10. О, Теди, виждам победата в теб. Чакай първо. Айде, бе, къде е в небесата, бе? Гол. Сега вече ще го наказвам, че... Добре. Абе, пак ли съм фанал лоу джъмпа, бе? Аз и сега ще видиш какво ще фанеш. Не мога с лоу джъмп нищо не мога да направя. Само да ми се поклониш. Това е много добре го направих. Как скочих обаче? Не. Фак, бе. Не бе, Теди, се и назад, бе. Ама това баби нарочно се сещаш ли се, бе? Хайде.
Нямаше така, обаче. 6 на 4. Баби нарочно за да остане малко. Сега ли си, бе? Трепери, Теди, мачка го там. Гад. Айде, го. Ей, не бе, мамка му бе. Замръзни. Рази. Май. Само се не играе само да отворя. Ай, изрод. Видях е тая, обаче... Нищо не направих. Тая трудно да се... Плаш за топка ли ми даха, бе? Ало, тук щете губи. С тази глава. А така глава, бе? Прави само мизерия. Рази, да разбереш какво става. Ама не се знал кой игра. Не, Не, сега така си се рей с небесата. Не. Не, той е роден е, бати късметлият. Кой го мачка, бе? На толкова гради и толкова... Скиес. Ела ти неща си. Ще бати картоната тъпа. Аз ти казах. Няма така игра. Отдел. Го. Не ме, бе, малка топка ще влезе. Толкова гради няма просто. Тихо. Не, това е. Смачка. Пак ли е, брат? Смачка. Го. Котио. Махни се. Котио. Не, бе. Махни се. Така. Го. Дай. Не! Бати,